Притеснение сред хората в редица български градове заради силен гръм и ярка светлина. Изведнъж от небето падна огнено кълбо, което беше огромно. Това, викам извънземните, дойдоха, не се притеснявай. Сигнал за падащ метеор вдигна службите на крак. Бюджет на фона на протести. Извънредни срещи в Народното събрание. Ще бъде ли постигнат консенсус около номинациите за шефове на Сметната палата и на БНБ? Тринадесетгодишно дете се оказа жертвата на тежката катастрофа на пешеходната пътека в Пловдив. Първи коментар на певицата Белослава за шофирането след употреба на алкохол. Половин София без топла вода. Кога и къде ще има ограничения? Ще ви срещнем и с отбора по биология, който обра медалите на Международна олимпиада. Добър вечер с централните новини на Нова. Здравейте! Метеори изненада с появата си половин България и Румъния. Ярка светлина и силен тътен стреснаха стотици хора към 22 часа с нощ. Учените от БАН потвърдиха, че става въпрос за метеор, който се е взривил във въздуха. Къде е паднал той, все още не е ясно. Явлението обаче предизвика голям интерес, а свидетелските разкази почти напълно се покриват. Репортерите на Нова продължават темата. Първо към Благой Цицелков и случилото се през нощта. Всъщност включваме сега нашият кореспондент Мартин Георгиев, който се намира в Роженската обсерватория, където учените от БАН също са наблюдавали това явление. Мартине, какво ти казаха те? Здравей! Здравей, всъщност няма традиция да се наблюдават тези явления в Роженската обсерватория. Те гледат по-надълбоко в космоса, по-надалече, към астероидите, към тези, които създават потенциална опасност от Армагедон и апокалипсис за Земята. Дали сме подготвени, ще разберете в репортажа, но преди това статистиката, тяхта статистика сочи, че десетки хиляди метеори минават през Земята и навлизат в атмосферата. Някои от тях стигат, някои не до Земята. Но така се е случило, че в час малко преди 23 часа с нощи този метеор е видян от много хора. Има такива, които не са. А това е и техния сезон, тъй като краят на юли и началото, средата на август месец всъщност, потокът Персеиди е най-наситен през нощното небе над страната ни и север от полукълбо. Анализът на учените, техния прочит, близо ли е апокалипсис и Армагедон? Вижте. Небесното явление е забелязано от ученици и студенти на космически лагер в Осогорската планина. Според физика Пенчо Маркишки, който ръководи лагера, този метеор има специфична характеристика. Такива ги наричаме болиди, като първото нещо, което се запитахме, беше да проверим към кой метеорен поток може би принадлежи то, тъй като в края на юли най-добре се наблюдават два метеорни потока, чието метеори са също бавни тела, жълти на цвят, навлизащи бавно в атмосферата на Земята, както беше и това тяло. Всяка година в земната атмосфера навлизат средно 30 000 космически тела с различни размери. Повечето от тях изгарят, докато стигнат земната повърхност. Всички метеорни тела, които навлизат косо в земната атмосфера, се нагряват до взривяване, като това взривяване става на няколко десетки километра височина и по този начин атмосферата ни предпазва на практика от такива явления, каквито нерядко се случват всъщност. Явление от този тип у нас е рядкост. Най-запомнящото се е било падането на метеорите в средата на 60-те години на миналия век в Велико Търновско. От обсерваторията в Рожен с тревога следят движението на потенциално опасните за Земята астероиди, които могат да предизвикат Армагедон. И въпросът е не има ли опасност и възможно ли е това. Въпросът е кога това ще се случи и със сигурност ще се случи. Всяка година на практика такива, които са с големина от порядъка на перални в къщи, падат между 6 и 12. Учените предупреждават, че и това лято се очаква космическо шоу в небето на така наречените падащи звезди, като най-активни ще са метеорите от потока Персеиди в средата на август. За новините на Нова, Мартин Георгиев. Всъщност, толкова странно ли е това, което се случи? Оказва се, че Земята ежедневно е подложена на удари от метеорити, които обаче попадат предимно в необитаеми райони на сушата или в океаните.
Над 6000 космически обекта успяват да достигнат повърхността и без да изгорят в атмосферата, а около една трета от тях падат на сушата. Но колко са тези, които наистина причиняват щети? Намерени са около 190 кратера, оставени от падането на космически обекти. Веднъж на близо 10 години в атмосферата на планетата попадат метеорити с диаметър 10 метра. Но най-много, два пъти в хилядолетието е възможно Земята да стане свидетел на събитие, подобно на падането на Тунгуския метеорит през 1908 година. Явлението тогава буквално изумява света. Повалени са около 80 милиона дървета в този регион и отнема живота на поне 3 души. Информация, която е проверена. Ако се вярва на теорията, че метеорит е унищожил живите организми преди над 65 милиона години, включително и динозаврите, то подобен феномен би бил възможен след поне 100 милиона години, успокояващо казват изследователите. Сега включваме Благой Цицелков с още свидетелски показания, това, което хората са видяли, камери на различни места в страната са запечатали през миналата нощ. Слушаме те. Много наши зрители, Ники, ни изпратиха сигнали от техните видеорегистратори в моята новина и разбира се, веднага социалните мрежи в първите минути хората се питаха какво се случва. Някои предполагаха, че е паднал самолет, за други това беше гръмнал бойлер, за трети извънземните. Разбира се, това се чу най-силно във Видин, близо до Румъния, там където вероятно се разрушил този метеор. Тук в София също успях да наблюдавам това явление, но без звук, само видях тази силна светлина, за която много хора разказваха, а е логичен. От 1966 година подобно нещо, поне в България, не се е случвало. Ето и свидетелските разкази, които събрахме. Изведнъж от небето падна огнено кълбо, което беше огромно. Като падащата звезда, обаче с зелена светлина, не със синя както обикновено. И точно 3 минути по-късно се чу силен взрив, тътен по-точно. Аз реално видях как частиците изгоряха в атмосферата. Цялото нещо трае може би около 5-6 секунди. Викам извънземните дойдоха, не се притеснявай. В първите минути някои от хората видели природното явление, решили, че пада самолет или че е гръмнал бойлер или газова уредба. Михаил Минков от София обаче знаел точно какво виждат очите му. Вчера бяхме на терасата с съпругата ми и в този момент просто видях много силна светлина, движещи се сенки зад нея и буквално в същата секунда осъзнах какво става. Тя извика, виж, погледни нататък и аз се обърнах на север. Аз реално видях как частиците изгоряха в атмосферата. Михаил често гледа към небето с фотоапарат в ръка. Той е един от най-добрите астрофотографи. Само преди месец негова снимка на Млечния път обиколи света и беше отпечатана от Guardian, Forbes, Daily Mail, National Geographic. Снощи не успял да направи снимка. Не съжалявам, защото успях да го запечатам с сърцето, с очите си, така че и да го споделя с съпругата ми, което беше може би най-красивото. Охранителни камери и видеорегистратори обаче заснеха падащия метеор. А десетки зрители на Нова ни изпратиха светкавично видя в рубриката «Моята новина». Във Видин обаче не само го видели, а чули и силен тътен. Правихме го видите и точно се вижда огромното тяло. За секунди е, но просто е голямо, оранжево нещо, което премина. И според мен не беше 3 минути по-късно, а взрива беше няколко секунди след това. Метеорът стряска и семейството на Тихомир Трайков, край Велико Търново. Докато работи на зеленчуковата си градина, мъжът вижда приближаващата го светлина. Остава без думи. Стори ми се, че буквално е тук падна, може би след Царевецата или към Горичката, но изведнъж лумна като огън. Не като... нямаше взрив. Просто като огън, огънът изчезна почти до повърхността. Синът му обаче вижда, че метеора изгаря в атмосферата. И точно малко преди да отиде на земята, беше възпламнало и угаси се. За кратко Илян се паникьоса от видяното, а майка му го успокоила. Беше много паникьосан. Какво е това? Какво беше това? Викам извънземните дойдоха, не се притеснявай. Семейството, като много други, побързало да си нарече желание на падаща звезда. За новините на Нова, Благой Цицелков. Сега политика с гласовете на ПП-ДБ, ГЕРБ, СДС и ДПС. Парламентът прие държавния бюджет на първо четене. От БСП обявиха, че в управлението вече има трети партньор. Но още информация за приемането. От Нели Тодорова. Нели, слушаме те.
Здравейте! Напрегнат, но реалистичен, така изглежда бюджета по думите на финансовият министър Асен Василев. И още продължаваме социалната политика, но в границите на възможностите ни. Какво залага финансовата рамка? Той е разчетен при заплата от 780 лева, минимална заплата, каквато е и в момента, без промяна. Увеличение с 10% в обществения сектор ще има, но не за всички, само за онези сектори, които не са получили увеличение миналата година. Нивото на бюджетния дефицит се свива, така че да можем да вървим по пътя към еврото. И още инфлация средногодишна, малко под 9% и икономически растеж, малко под 2%. Споровете и отговорите в залата сега. Финансовият министър отчете като основна цел на бюджета свиването на преразходите. Успяваме да стоим в 3% дефицит вече трета година и да се разполагаме според кесията си. Проектът обаче беше критикуван и от свои, и от чужди. Не решава нито един сериозен проблем в българското общество. Лошото е, че в този бюджет няма никакви реформи, няма намаляване на държавната администрация. Това е илюзорен бюджет, бюджет на сериозни илюзии. Не знам дали е писан от илюзионист. От ДПС отчетоха, че очакванията за ръста на икономиката са високи и трябва да се прецизират. Но ние решихме и подкрепяме този бюджет. Ще се опитаме да направим предложения, които да бъдат разумни и да подкрепят някои от най-уязвимите сектори. Както вече казах, такъв сектор е сектора на сигурността. Управлението вече има трети коалиционен партньор, ДПС. Господин Цонев, може да си поискате каквото искате. Искаме страната да излезе от политическата криза. БСП изчисли. Инфлацията отдавна е изяла увеличенията и при заплатите, и при социалните разходи. Няма как да се радваме от това, че този социален пакет частично компенсира инфлацията. Не е здравословно за хладилника на българския гражданин вие да говорите за бюджет и финанси. На среща между партиите в управлението е било договорено, поне според Асен Василев, да се запази рамката на бюджета и ако се вдигат разходи в дадена сфера, да се посочи от коя ще се вземе. Различията за заплатите в обществения сектор обаче остават. Структурите, които са получили увеличение миналата година, да не получават тази година. Това е общата политика, тя се отнася и за МВР. В този бюджет за полицията, за социалните работници, за пожарната, ще го караме като наше предложение. По принцип това е работа на финансовия министър и на премиера. Мен никога не сте ме питали от кой взимаме, на кой даваме. Какво ще е увеличението на заплатите в обществения сектор, ще е ясно окончателно след второто гледане на бюджет 2023. А докато депутатите обсъждаха бюджета, под прозорците на парламента се събраха протестиращи. Работници и служители от различни държавни структури поискаха увеличение на заплатите си. За да се случи това, обаче трябват 170 милиона лева от финансовия план за годината да бъдат пренасочени. Успяха ли недоволните да се срещнат с народните представители? Ще получат ли те достойно заплащане? Иван Кънчев сега с отговорите. Здравей! Добър вечер. Протестиращите бяха разпечатали своите искания и се опитаха да ги дадат на всички народни представители, които тази сутрин влизаха в сградата на Народното събрание. При тях обаче дойдоха само две групи, тези на БСП и на Възраждане. Протестиращите обаче са били уверени, че ще направят срещи и с останалите партии в парламента до края на седмицата. Протестите обаче не спират и още утре тук ще има нов протест, само че с работещи в други сектори. С искания за достойно възнаграждение работещите в държавни структури посрещнаха депутатите пред парламента. От КНСБ настояват 170 милиона лева от бюджета да бъдат отделени за заплатите на работещите в секторите, които не са имали увеличение през последните години. Един тесен специалист, експерт в агенцията по храните започва с стартова заплата от между 800 и 1000 лева.
Има ли желаещи? Не, няма желаещи. Има много напуснали. Да държим български професор на начална заплата 1680 лева или да започва един млад учен с заплата от 1200 лева, 1300 лева, мисля, че е под достоинството на българската политическа класа. Заради проблема с заплатите, 50% от учените в Българската селскостопанска академия са напуснали през последните години. Няма да има реколта. Значи селскостопанската наука е на 145 години. Ние днес сме тук да дадем законопроекти от този пакет от 170 милиона лева, които КНСБ настоява между първо и второ четене. 25 милиона от тях са за земеделците. Част от народните представители приеха списъка с искания за промяна в държавния бюджет. Благодаря, ще ги прегледам и каквото зависи от нас. И аз благодаря. А други отказаха. Иначе при протестиращите за разговор специално слязоха представители на някои от партиите в парламента. Битката ни за увеличаване на доходи е последователна, принципна. Можете да разчитате на нас, че ще я провеждаме до края. Едно 10% увеличение за последните две години не компенсира инфлацията. За новините на Нова, Иван Кънчев. Продължава и в интервюто. След новините очакваме Васил Велев от Асоциацията на индустриалния капитал. След месеци буксуване, преговорите между ГЕРБ и ППДБ за назначенията във властта дадоха първи резултати. Двете формации се разбраха за ръководствата на регулаторите, част от областните управители и председатели на комисии. Марияна Турманова, включваме сега по темата. Добър вечер. Добър вечер. След повече от 2 месеца преговори днес стана ясно, че процесът по назначенията вече е отблокиран. Консенсус има за БНБ около предложението на ГЕРБ за управител да остане настоящия гуверньор Димитър Радев. За председател на Сметната палата има съгласие за номинацията отново по предложение на ГЕРБ на бившия председател на Народното събрание Димитър Главчев. Областните управители на София и на Пловдив ще са по предложение на Продължаваме промяната, а от ГЕРБ СДС ще предложат заместниците. Но още по-голямата част от постоянните комисии да бъдат оглавени от ГЕРБ СДС, като председателите ще се гласуват утре в зала. Изненадващо лидерите на управляващите формации се събраха на среща в Народното събрание. Резултатът – започват да попълват вакантните държавни позиции. Очакваме техните хора да ги дадат. Аз съм посочил само едно име до сега. На Димитър Радев, честит рожден ден, му казвам днеска. Защото за всички вас знаете, че това е перфектен банкет. На Кирил Петков, понеже за областните управители, как да дадем пример. Аз съм водач в София и Пловдив. Дайте вие ваши областни управители. Ние ще дадем зам областните и да ги отпушиме да тръгнат. Този тип процес почва да се движи и ние настояваме и мисля, че имаме разбиране, че ще внимаваме за всяка кандидатура, ще имаме прозрачни дискусии в нашите групи. След като първата процедура се провали, започва нова и за избора на управител на Здравната каса. Има съгласие между нашите парламентарни групи, че до момента на избора на управител и подуправител ще изпълнява длъжността настоящия подуправител. Консенсус има и за председателите на комисии. Тежестта в Министерски съвет е повече от Продължаваме промяната. Тежестта в комисиите трябва да е повече на ГЕРБ. И всъщност по този начин да има позитивен ефект на конкуренцията. Имахме самото разбирателство в самото начало, че комисията за квест по европейските въпроси най-вероятно ще бъде при нас, а голямото мнозинство от комисии ще бъде при тях. Борисов обяви, че е готов на преговори и за кандидатурата за кмет на София. С мен никой не е говорил по такива теми и ние ще играеме с наш кмет. Разбира се, ако има дясноцентристски блок, който да е, знаете, в Синия София, да си остане Синия София, съм готов на разговори. Преди да дадат финалното си решение за БНБ и за Сметната палата, Продължаваме промяната Демократична България, провеждат срещи с кандидатите. Преди минути приключи срещата с Димитър Радев, като съпредседателят на формацията Кирил Петков обяви, че това е кандидатурата, която ще подкрепят. След днешната среща и след тази много ползотворна дискусия мога да кажа, че това ще бъде нашето решение и господин Радев ще има нашата подкрепа. Целта трябва да бъде да се присъединим възможно най-скоро, но не по-късно от 1 януари 2025 година. Много е важно, че политическата подкрепа за процеса се разширява, тъй като без такава политическа подкрепа целта ще бъде нереалистична, амбициозна цел, но изпълнима.
Сега за още едно съгласие. Управляващите от ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България се разбраха как да бъде реформирана антикорупционната комисия. Това обяви в кулоарите на парламента шефът на правната комисия Стой Устоев. Проектът на ГЕРБ предвиждаше КПКОМПИ да бъде разделена на две, а членовете на комисията да се избират и от президента, и от партиите. Сега обаче от Продължаваме промяната Демократична България предлагат изцяло нова комисия без членове на квотен принцип. Службите става въпрос за конституиране на изцяло нова комисия, която да има най-накрая България действащ антикорупционен орган. Няма да има квоти за отделните партии, ще бъдат трима или петима членовете на комисията с 6 години мандат, с ротационен принцип на председателстване и по-голямо мнозинство за избор. Единодушно прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет отложи назначаването на съдия Даниела Талева за прокурор, който да разследва главния прокурор по новия механизъм. Талева беше избрана в петък, за да започне разследване по сигнал срещу изпълняващия функциите главен прокурор Борислав Сарафов. Днес съдебните кадровици се разделиха по въпроса дали трябва да назначат съдията или да изчакат решението на Конституционния съд. След кратки дебати колегията реши все пак да отложи точката за следващо заседание. До тогава разследване по новите правила срещу Сарафов не може да започне. Сега за жестоката катастрофа в Пловдив вчера. 13-годишно дете се оказа жертвата на тежката катастрофа на пешеходна пътека в града. Майката, с която момиченцето е пресичало, е в болница. Според разследващите, една от версиите за трагедията е, че шофьорката блъснала пешеходците се е разсеяла, като пишела в движение по мобилния си телефон. Прокуратурата е задържала за 72 часа и повдигна обвинение. Майка и 13-годишното й момиченце са пресичали вчера следобед пешеходната пътека на улица Брезовско шосе, когато ги връхлита кола. При удара двете са изхвърлени на метри в другото платно. Чу се силен трясък. И като погледнах две жени долу на платното на асфалта, майката почна да мърда, викаме, има животно, имаше много кръв под главата, а момичето изобщо не мръдна. На път за болницата 13-годишното дете почива в линейката, а майката е настанена за наблюдение в университетската болница Свети Георги. Зад волана на автомобила е била тази 54-годишна жена. Има шофьорска книжка от една година. Пробите и за алкохол и наркотици са отрицателни. Отказа коментар. Като гледам, няма никакъв спирачен път, явно изобщо не ги видяла. Причината е високата скорост и най-вече предполагам, че е забляла в телефона. Именно това е и една от водещите версии на прокуратурата. Предстои оглед на мобилния телефон, за да установим дали към момента на деянието тя е провеждала разговор с кого. Прегазването на пешеходна пътека и последвалата смърт на това 13-годишно момиче влече наказание 3 до 15 години. На шофьорката предстои да й бъде повдигнато и второ обвинение за нанасене на телесна повреда и на майката. Пресичам по страх наистина, защото и аз имам дъщеря на 17. Винаги с нея ходя да пазарувам. Много е опасно. Ние като граждани единственото нещо, което смятаме, че можем да направим, е подписка, с която да искаме поставянето на пешеходен светофар, който да може да спре трафика. Такъв ще поиска и общината, която без разрешението на КАТ не може да го монтира. Това, което ще направи общината, е да се върне в стария му вид мястото с повдигнатата пешеходна пътека с допълнителните знаци и сигнализации. За новините на Нова, Благой Бекриев. И първи коментар на певицата Белослава, след като беше хваната да шофира с 1,25 промила алкохол в кръвта. Публикация във Facebook страницата си. Белослава пише, че в нощта на рождения си ден, цитираме, е допуснал огромна грешка, неприсъща за нея, за която за беда и за урок понася всички последствия. Певицата поднася дълбоките си извинения на близките до нея хора и на своята публика. Припомням, че вчера Белослава беше задържана от полицейски патрул около 4 часа и 30 минути сутринта, докато шофирала в нетрезво състояние. При проверката дрегерът е отчел 1,25 промила алкохола. По информация на Нова, певицата е отказала да даде доброволно кръвна проба. И другата важна новина. Европарламентът гласува България и Румъния да влязат в Шенген до края на тази година. С огромно мнозинство от 526 гласа за, евродепутатите подкрепиха поредната резолюция, с която призовават съвета да одобри присъединяването на двете държави.
Снощи в Страсбург се състояха дебати, в които за пореден път беше потвърдена подкрепата за присъединяването на България и Румъния. Михаела Карабельова разказва още. Гласуването днес е поредния знак от Европа, че България и Румъния са готови да влязат в Шенген. Убеден е депутатът от ЕНП Емил Врадев. По думите му, подкрепа за присъединяването е дошла и от представители на Нидерландия и Австрия. Аз виждам, че голяма част от колегите ни евродепутати от тези две страни подкрепиха резолюцията, но се надявам вътрешнополитическите борби и особено предстоящите избори в Нидерландия, които са в края на ноември месец, да ни попречат испанското председателство да подложи на гласуване в приемането на двете държави. България и Румъния са готови за членство и няма да се обърнем да го повтаряме. Вотът днес доказва за пореден път убедителната подкрепа на Европейския парламент. България покрила всички критерии и трябва да се сложи край на двойните стандарти, смята лидерът на европейските либерали Илхан Кючук. Това е една последователна позиция на Европейския парламент. Но за да променим мнението на една или друга държава, трябва да бъдат положени много дипломатически и политически усилия. И аз призовавам българското правителство да не разчита просто на добрия сигнал, който идва от Европейската комисия, днес от Европейския парламент, а да положи всички усилия, консолидирани усилия, да работи с правителството, с опозиционните партии и с обществеността в Нидерландия и в Австрия. Вотът на Европарламента днес е доказателство, че страната ни е спирана по пътя за Шенген заради интереси на други държави, твърди Ангел Джамбаски. И това, което се чува тук, е, че към края на годината най-сетне тази несправедливост ще бъде поправена. Но нека да сме пределно откровени с българските граждани. В момента България и Румъния са ощетени от вътрешнополитическите и икономическите интереси на Нидерландия. Това не е справедливо. Това е поредният път, в който евродепутатите настояват Съветът на Европейския съюз да постигне единодушие, след като готовността на двете държави беше отчетена още през 2011 година. За новините на Нова, Михаела Карабельова. Другият голям форум. Резултатите от срещата на върха на НАТО са добри. Това каза днес президента на Украйна, след като преглътна разочарованието вчера. Володимир Зеленски получи обещание, че НАТО ще продължи с военната подкрепа, както и обещание, че страните от G7 ще се ангажират допълнително за сигурността на Украйна. Мия Димитрова от литовската столица Вилнюс. Добър вечер от Вилнюс. Въпреки, че украинският президент беше разочарован, че страната му не получи покана за присъединяване към Алианса, както и конкретна дата, кога това ще се случи, все пак Зеленски получи гаранция. Те дойдоха от формата G7, които ратифицираха съвместно дългосрочно споразумение с Украина в сферата на сигурността. То трябва да даде гаранции на Украина, че ще получава оборудване, обучение на украински пилоти на изтребители F-16, както и споделяне на разузнавателна информация. Днес се проведе за първи път и съвет НАТО-Украйна. За всичко това разказваме с международния ни редактор Момчил Минков. След разочарованието си вчера Украйна се върна към по-умерен тон днес. Президентът Владимир Зеленски каза, че страната не си прави илюзии. Ясно е, че докато войната е в активната си фаза, приемане на Украйна в НАТО е невъзможно. Ние сме адекватни хора. Разбираме, че нашите партньори ни помагат с оръжие в този момент на оцеляване. И ние се нуждаем от това много силно. Разбираме също, че някои хора силно се страхуват да говорят за членството ни в НАТО, защото никой не иска война. Това също е логично и разбираемо. Искам да е ясно, ние сме разумни, цивилизовани хора и разбираме, че докато върви война, Украйна не може да стане член. Напълно ясно е. Че Украина не може бути член на НАТО, поки йде война. НАТО настоява, че въпреки че не даде срок, в който Украина да се присъедини, направените стъпки са важни. Влизането в Алианса ще бъде по-ускорена процедура, когато условията позволяват. Украина в момента е по-близо до НАТО от всякога. Съюзниците се съгласиха, че бъдещето на Украина е в Алианса. Решихме да премахнем изискването за изпълнение на плана за действие и покана ще бъде отправена, когато условията са изпълнени. Така процесът за присъединяването ще бъде не две стъпки, а една. Днес Зеленски се срещна за отделни разговори с лидерите на големите съюзнически страни. Германия обещава още ракети за системите Patriot. Великобритания и Съединените щати също се ангажираха с нови пакети военна помощ. А в първото заседание на новосъздадената структура Съветът НАТО-Украйна участваше премиера Николай Денков. Най-важното е, че беше създаден така наречения съвет Украина-НАТО
който поставя президента на Украина на масата заедно с всички други държавни ръководители. Включително може да свика и съвет на НАТО, ако е необходимо. След съвета НАТО-Украина, българският министър на отбраната Тодор Тагарев даде разяснение какви са плановете на България относно разширяването на бойната група, която действа на територията на страната в формат бригада. Предвижда се националната бойна група на наша територия да може да бъде усилвана до ниво бригада. Това все още не означава, че към днешния ден ние ще се стремим тази бригада да бъде напълно комплектована, което би означало около 5000, близо 5000 души да има на наша територия. Не става въпрос за това. Става въпрос ние да има изградена цялата логистична инфраструктура, всичко необходимо за поддръжка от страна домакин, за да може тогава, когато се наложи, тя да бъде усилена до състав на бригада. За новините на Нова от Вилнюс, Мия Димитрова. Сега отново вътрешни новини. На вниманието на живеещите в столицата, Топлофикация спира топлата вода в части от София. Това ще се случи в периода от 28 юли до 4 август. Причината е необходимост от извършване на ремонтни дейности в мрежовата помпена станция и профилактика. Така 20 квартала ще останат без топла вода за около седмица. От Топлофикация посочват, че повече информация може да се потърси на сайта им, както и на посочените телефони. Излезе и класирането за кандидатстване след 7-ми клас. Софийската математическа гимназия отново е с най-висок минимален праг за кандидатстване в столицата, за да влязат в престижното училище. Седмокласниците трябва да са събрали поне 484,5 точки от максимум 500. И тази година най-голям интерес има към изучаването на чужди езици. 525 седмокласници са посочили като първо желание испанската гимназия. Почти толкова са тези, чието избор е немската гимназия. В топ-5 са и чуждоезиковите паралелки в училището към Техническия университет, Софийската математическа гимназия, както и първа английска гимназия в София. Български ученици обраха медалите на Международна олимпиада по биология. Децата се върнаха на родна земя с златен, сребърен и бронзов медал. Репортажът е на стажант-репортера Надежда Герова. 34-та Международна олимпиада по биология се проведе в Обединените арабски емирства. След оспорвана надпревара, Виктория, Петър и Виктор се върнаха у дома с редица медали. Учениците успяха да преборят над 300 деца от 80 различни държави. Много е приятно и съм много горд с моите постижения и тези на съотборниците ми. За трета поредна година Петър успява да донесе златото у дома. Следващата му цел е да се дипломира в Кеймбридж. Днес в началото е леко така нереално, че човек да го усети това, но да, много съм горд и с това и че имам шанса да представям България на такова престижно международно състезание. Зад тези успехи младите олимпийци споделят, че стоят много усилия и най-вече техните преподаватели. Вълнението беше огромно още в Обединените арабски емирства, когато вървеше награждаването и когато разбрахме, че Петър е един от 20-те златни медалиста и е така начално място в класирането. А тук в България беше най-хубавото място, на което се завърнахме. Още от съвсем маничко проявявам интерес към природните науки, най-вече биологията. И в 7-ми клас започнах да се явявам на националната олимпиада. Следващата цел за част от българските надежди е олимпиадата по химия в Швейцария. На финала история с щастлив край. Пациент с почти напълно отрязан нос е бил спасен по чудо. По непредпазливост мъжът сам си срязал носа с резачка. А за живота му започнали да се борят лекарите от Софийската болница ИСУЛ. Запрял Запрянов и оператора Димитър Василев разказват. Февруари. Късен следобед. Кирил Асенов подкастрил клоните на едно от дърветата в двора си с електрическа резачка. И резачката се изхлузва от ръката и му пада през половината глава и през носа. На практика той е можел да се обезглави. Може. Ако е била малко по-голяма резачката е... След инцидента 73-годишният мъж излиза от двора си и тръгва пеша по улицата. Изминавайки 600 метра, стига до центъра на квартал Гниляне в Нови Искър. Застава на спирката, за да чака автобус. Именно там първа го среща неговата съседка Силвия. Попитах го как се чувства, каза много добре.
Тръгнал съм за Пирогов, защото имам съвсем лека травма на носа. Когато маха салфетката пред носа си, Силвия вижда, че всъщност той е почти откъснат. Веднага звъни на спешна помощ. В този момент доктор Венелин Маринов вече свиквал екип за операция. Но той беше опакован, изцяло опакован, и когато го видях, все едно си разопаковах подарък. Да не знаех какво има отдолу. Какъв беше подаръка? Подаръка беше като за непослушно дете. И имаше доста голям дефект на външния нос. Стоеше само на един много тънък лист кожа. Налага се лекарите да направят пластика на носа с остатъчната тъкан. Всяка стъпка от операцията била от критично значение. Лично аз си казах в този момент, че трябва да го направят това нещо за този човек. Просто потискаш страха в себе си. Хирург и лекар, който казва, че не изпитва страх. Човек, който казва, че не изпитва страх, лъже. 5 дни след интервенцията вече е било ясно. Носът на пациента е спасен. Вече видях, че тъканта е розова. Когато се прибера, наистина има някой, на който дори поне малко си помогнал. Някак си по-лесно се спи. Сън обаче рядко лови Кирил. Шегува се съседката му и казва, че е все така енергичен, както преди операцията. Той съжалява ли за това, което е направил? Не бих казала. Почти една седмица пак се беше качил на същото дървало с резачката. За новините на Нова, Запрян Запрянов. Разказа един голям късметлия, който обаче трябва да внимава повече. Добре завършва тази емисия. След спорта и прогнозата идва малко проблеми отново за новият бюджет. Наш гост ще бъде Васил Велев от Асоциацията на индустриалния капитал. Останете с нас.